или общественик с най-голям принос и подкрепа за развитието на бранша. Наградата Рицар на книгата за политик или общественик с най-голям принос и подкрепа за развитието на бранша се присъща на господин Мирослав Боршош, изпълнителен директор на Националния дворец на културата. Създаването на Националния център за книги с програма за популяризиране на четенето и издаването на българска литература и с ангажименти за дългосрочно партньорство в предстоящите издания на Софийския международен литературен фестивал и Софийския международен панаир на книгата. Наградата ще връчи Веселин. Беше корец да си има лица. Много благодаря на асоциацията. Аз високо ценя това, което правите. Очевидно и вие това, което аз правя. Също това, че това е награда за много рицари и мъже жени, които успяхме да съберем на една кръгла маса. Тази рицарска, която направихме в НДК, създавайки Национален център за книгата. Това са мъже и жени, с които аз много се гордея. Хората от нашия консултативен и експертен съвет. Хората, които не пожалиха нито време, нито таланта си, нито силата си да заработи най-сетне нещо, което е изключително важно да го има. Истински ангажиран център от страна на българската държава. И ви уверявам, че ще продължа с цялата сила и на ума и на сърцето си да работя за това. Българските автори, българските книги, да получат заслужената подкрепа. Благодаря за тази чест и честит празник.